Господин Шопов, какъв е вашия коментар за качеството на изпълнение на новата маркировка? Появиха се едни коментари, че днес са бели като пуканки и на другия ден липсвали. Вашия коментар? Моят коментар е, че пешеходните пътеки се изпълняват както трябва, с добро качество на боята. Не знам какви коментари. Предвид и сезона, който се извършва дейността, бавно става поради метеорологичните условия, но според мен пешеходните пътеки са повдигнати за зимния период, за зимния сезон, за пролетта ще имаме пешеходни пътеки. Предстоят още не е завършена все още работата, предстоят още да се правят пешеходни пътеки, така. Значи казвате все пак, че качествено се изпълнява работата, а фирмата, която я изпълнява? Фирмата е русенска, мисля, че беше. Точно, мога да кажа как се казва. Да. И кога трябва да приключи или няма ясен срок? Няма, тъй като ето виждате как е метеорологичните условия, всеки има ли възможност се работи. Макар че вчера работиха, вчера на ден беше, този ден им се вчупи машината, отидоха да търсят части да могат да монтират, ама днеска е дъждово, няма как да се работи. И последен въпрос, не е ли малко закъсняло друга година тези дейности се извършват преди началото на учебната година? Да, но това е късно, но на време. Добре. Все пак ще имаме пътеки. Благодаря.